Здравейте, казвам се Ружа Петкова-Роглева от Велико Търново. На 38 години съм. Имам заболяване множествена склероза, което налага да идвам на рехабилитация в Авис Медика клон Тучиница. Разбрах за тази болница от други пациенти, които също провеждат рехабилитация тук. Настоящем живея в Англия, идвам в България, в Тучиница, заради рехабилитацията. Доволна съм от провежданата рехабилитация, защото се подобрява моето състояние. Изпитвам повече стабилност в подходката си. Също организма ми заяква от самите роботи. Искам да благодаря на целия екип на болницата, защото те са изключителни професионалисти и се грижат за всеки един пациент.